halnul na prede, mai și halnul. Tops.直接上楼，一直上到二楼，有一个合影。好了，这是在上面。他们俩是在办公室，下班了。 Уважаеми колега, уважаема китайска делегация. Цунцинде, Чунго Цунли, Цунцинде, Чунго Дайдиал Туан Чунгюан. С церемонията на площада, която аз не правя, искахме да засвидетелствам действително голямото си уважение към Китай, към вас, към тази 4-дневна визита. 通过今天早上举行的隆重的欢迎仪式，我想表示对中国对你们的高度敬佩。 защото България е държавата, която втора ви е признала. 因为保加利亚是世界上第二个承认新中国的国家. България е държава и българския народ, който уважава, обича китайския народ. 中国人民很敬佩。 保加利亚人民很敬佩中国人民. Имаме редкия шанс, прагматично, спазвайки европейските правила, на базата на тази добронамереност, която имаме, да развиеме икономически, промишлени, финансови, бизнес отношения. 发展经贸、文化等领域的关系. Сферата на туризма, икономиката, културното наследство. 包括就是经贸、人文交流、文化遗产交流等等. Образованието и познаването ни. Имаме Конфуци центъра в София. 还有教育和科技领域的合作.保加利亚有两所孔子学院. Но, добре дошли. 再次欢迎你们的到来. 很高兴，回首总理先生的邀请访问，保加利亚，这也是我，首次访问保加利亚，也是作为，新一届中国总理，第一次，首站，访问，欧洲的第一站就是保加利亚，那么。 Много се радваме да посетя вашата държава по покана на министър-председател господин Борисов. Това е първи път моето посещение в вашата държава след учредяването на новото китайско правителство. И това е първата спирка на моят европейски маршрут. 昨天晚上，总理先生，向我和代表团提供了盛情的款待，特别是你让我看到了七八年前你们的金属的制造工艺，感到震撼。你又转交了贵国东山运动员不幸在。
世界最高峰登山当中失事，他的妻子转交的一封一个旗帜，上面写着他的心永远不会被冰冻，也就是说他的崇高的勇敢的精神永远不会被冰冻，让我感到保加利亚是一个有着古老文明和勇敢进取的国家。Вчера вечерта, още веднъж благодаря за тържествена вечеря, дадена от господин Борисов на мен и на моята делегация, и имах възможност да погледна тези златни предмети от преди 7000 години. И вчера вие предадохте един подарък, това е едно знаме от съпругата на Боян Петров, който е изчезнал по време на изкашването в Хималаите. В знамето се пише, че нейното сърце винаги е там и се гордее с неговият кураж. Аз се чувствам, България е древна държава с богата цивилизация и има кураж, има известна цивилизация. 刚才我们在小范围已经就有些重要的议题深入的进行了交流，其实这些议题我们已经达成共识，都可以向新闻界公布我也愿意呢借此机会呢和总理先生就中保双方合作问题深入交换意见。Току-що ние водихме разговор на четири очи и постигнахме съгласие и еднодушно по някои важни въпроси и можем да издаваме пред медия тези важни съгласия, еднодушие помежду нас. И сега искам да използвам тази възможност да обменя мнение по двустранни отношения с вас. Да представя и вице-премьера Валери Симеонов. От Патриотичния фронт, който е вице-премьер, нашето правителство.